Добре дошли, приятели! Добре дошли на над 10 000 участници! Добре дошли на гостите и жителите на общината! Добре дошли на 20-тият фестивал и бъдете сигурни, за да усетим заедно атмосферата на фестивала, за да се докоснем до изконния български обичай – кугърството! Павът е най-голямото дефиле на кукери в Северна България. Участие ще вземат рекордните 45 кукерски групи от цяла България. Общия брой на участниците в 20-тият фестивал на кукерските и маскарадни игри Синеквия 2024 е над 10 000 самодейци от новородени до 90 годишна възраст. Според обичая, облечени с орлакарски костюми, с страховити маски и много звънци, те ще гонят злите духове, ще благославят хората да бъдат здрави, а нивите плодородни. Тази година брой участници е показател, че е съхранена нашата традиция, още много дълго ще бъде жива. Кукерството е едно от най-важните традиции за нас, защото чрез него се съхраняват традициите и обичаите, които се предават от поколение на поколение. И тази година с нас е почетното жури в състав на професор Костадин Динчев, български филолог, фолклорист, почетен председател на журито, Кирил Белев, хореограф, солист, неформален хореограф на ансамбъл Филиппин, преподавател по българска народна хореография в Американския университет. България и Берзиански държавен педагогически университет. Тодор Тодоров, фолклорен антрополог, хореограф на Граус Хамадос, към двореца на Тъбурата Графери, член на журито на международни конкурсни фестивали. Николай Кашев, учител, художник, естет, почетен гражданин на община Симитли. Атанас Пиронев, журналист, Българско-национална телевизия. Владимир Симеонов, журналист, кореспондент на вестник Телеграф. Любомир Барянски, хореограф, педагог, режисьор, главен художествен ръководител на ансамбъл Веселия град Симитли. Те ще излъчат специални и юбилейни награди за гостуващите групи и ще определят класирането, което ще бъде обявено след края на нашия втори фестивален ден. Няма да бъдат пропуснати специалните награди на кмета на община Симитли, Апостол Апостол, и наградите в памет на четирима наши съграждани, които са давали сърце и душа на кукерската традиция и организирането на фестивала Симитлия, древната семя на кукерите. Награда в памет на Васил Миланов Благоев за принос и утвърждаването на кукерските и маскарадни игри в община Симитли. Награда в памет на Виолета Айкова за принос в организацията и развитието на кукерските и маскарадни игри в община Симитли. Награда в памет на Николай Кимчев за артистичност. Награда в памет на Бончо Христов за ревностно пазене на кукерството. На всички деца ще бъдат връчени медали за участие. Време е да дадем началото на фестивала. Започва втория ден от двудневното кукерско дефиле, което ще се чува и усеща на целия Балкански полуостров и което ще събере на едно място десетки хиляди пазители и любители на кукерските традиции. Приятно гледане!